противен случай застрашавате здравето и живота си. Ужас. Някой ще стои на дъното доста време. И аз така си мисля. Здравейте отново, виждаме се за последен път, което означава, че след малко един от вас ще бъде победител. След вчерашната ячена драма, Еди успя да спечели наградата от 5000 лева, тъй като единствен погълна и 3 пилешки ембриона. Еди, браво! Страхотно постижение! Мерси. Всеки един от вас ще бъде окован за този метален тежък блок и при подаден от мен сигнал ще ви потопим под ледените води на този мрачен басейн. Вашата задача ще бъде да се освободите максимално бързо и да изплувате отново на повърхността. Този, който се справи най-добре с днешната задача, ще спечели наградата от 10 000 лева, както разбира се и титлата победител в страх. Другите ще се приберат премръзнали и мокри в къщи. Предполагам, гледали сте филми с подобни мъчения. Водата, трябва да знаете, е точно 3 градуса. Ако сте гледали Титаник, там водата е била същата температура. Ако някой от вас се забави повече от 2 минути под водата, това ще бъде много лошо, ще има тежки последствия за вас. Затова не ви съветвам. Трябва да бъдете максимално бързи. Още повече, че под тази вода няма да виждате абсолютно нищо, защото, убедете се сами, тя е прекалено мътна. Все още смятам яйцата за по-ужасни, ама така ли? Ще замръзнеш като пиле. Няма проблем, въпросът е отключването да стане бързо. Петя, ти караш уейкборд, карала си на студени води. Карала съм, това ще ти помогне ли? Ето няма да трябва да плувам. Ще се науча за 10 000 лева. Студената вода не ме притеснява толкова, по-скоро отключването. Ти вчера се справи най-добре, затова няма как да не започнеш първи днес. Да. Ако повториш своя успех, ще отнесеш и останалите 10 000 лева и твоята награда ще стане общо 15. Искаш ли го? Естествено, да. Тогава ела с мен, за да те подготвим. Под вода съм се отмъртвал. Колко време издържаш? Не съм заучител време, но предполагам не повече от минута. Не виждам каква стратегия мога да се изградя. Запомни, вкарвай ключовете винаги до край и върти, защото ако го пропуснеш, няма връщане назад. Залогът е още 10 000 лева, напомням ти. Ти си на ход. Добре, мерси. Успех! Мерси. Еди! Танцът на отпадналите, Еди! 3, 2, 1, старт! Еди вече е под водата и се мъчи да намери ключовете. Знаете, те са закачени за ключодържател. Ако ги спусне лошо, със сигурност няма да успее да си махне катината. Едва му успя тук-що да извади ключовете. В момента пробва първия ключ. Дали ще е той? Не е той, не успя да го вкара. Еди, тук-що изпусна ключовете. И излиза. Колко пъти му казахме да не изпуска ключовете. Това важи и за вас. Ако изпуснете ключовете, това означава, че директно отпадате. Много добре се чувствам. Останах и за трите изпитания. Начинът, по който се развиха нещата. За първи път така наградата се разделя между двама участници. И се радвам, че аз съм един от тях. Ще използвам да се осигуря малко повече свободно време, забавление и така нататък. Ти успя да издържиш 31 секунди под водата. Ами аз можех и още да издържа, ама нямаше смисъл, защото изпуснах ключове. Сам се прецака, съжалявам. Това е положението. Аз се знаех, че с ключове няма да се справя добре, но... Еди, ти напускаш шоуто, но все пак оставаш с 5000 лева. Да, това ме радва. Браво, Еди! Ние сме на олимпийския принцип. Важното е участието. Ще ти го напомня с малко по-късно, като дойде твоят ред, Спасе. Следващия човек, който ще влезе в дълбоките ледени води на нашия басейн, ще бъде Петя.
Добре. Петеца, ти не може да плуваш. Ама тук не се иска да плуваш. Сега ще усети ледената болка от Студено ли е, Петя? Вижте как се променя изражението на лицето. 3, 2, 1, старт! Много рано се пое въздух. Рано. Една секунда преди това. Една. Ти искаше да направи така. Да поема под вода. Ти си лошо момиче. От самото начало си го знаех. Първият ключ в момента пробва, тя ги взе. Вече излиза. Какво стана обаче? Ето я! Петя, какво стана? Защо се смееш? За малко да се удари, а се смее. Тя не успя да се справи с нашите ключове. Даде сигнала, танцът на обречените. Колко е студено. Преляза ми всичко на това. Петя! Петя, ще живееш ли? Статистиката каква е? 2-0 в полза за страх. Доволна съм, че минах трите изпитания, само че лошото е, че се падна точно това, от което се страхувах. И родители учат си децата да плуват от малки. Нищо не се виждаше и водата... Ти отвори ли си очите изобщо? Естествено! И пак нищо не видя. Ами просто не можах да оцеля ключа. Спасе! Трябва да знаеш, че във водата долу има и пиявици. И микроби. Ти се боиш от тях. Приятно замръзване! Искаш ли да успее или не? Разбира се, че не. Да изпусна ключовете, примерно нещо. Да се стресне, да глътне малко вода. 3, 2, 1, старт! Не се знае какво ще направи, като за начало трябва да вземе ключовете. Очевидно не е този. Изобщо не може да го вкара в дупката. Отказа се. Току-що Спас се отказа от това изпитание. Спасе, какво се случи? Не можа да вкарам ключа. Тръгнах със средния ключ, като смятах, че той ще е правилния, но след първия, втори опит, в който не влезна ключа, вече въздуха ми свърши и трябваше да излизам. Взех си на 99% дозата адреналин, защото смятам да продължа след тези изпитания отново да се занимавам с такива екстремни преживявания, защото чувството е страхотно. Остана само ти едно малко сладко невинно момиче. Да си поема дълбоко въздух. Така. И не знам. Повярвай ми, това е достатъчно. Ако успееш да се задържиш максимално дълго време под водата, ще имаш време да провериш и трите ключа. Готова ли си? Да. Направи го. Обещавам. Окей, успех. Хайде, Кари, знам, че можеш да преплуваш 50 метров басейн под водата. Задръж максимално своя дъх и се опитай да отвориш този катинар. 3 ключа, 1 катинар. 10 000 лева. Трима от 4-мата финалисти не успяха да се справят с това изпитание. Ако и Карина се провали, никой няма да вземе оставащата награда от 10 000 лева. Това би създало световен прецедент в шоуто. Старт! Тя! Успя! Кари! Кари! Ти успя за 15 секунди да намериш ключа и да се освободиш! Ами, оцелих първия. Кой беше? Не знам, не виждах. Просто хванах един. Супер. Имах късмет с ключовете.
Бях си казала в началото, че ще проверявам ключовете един по един наред. И даже почти бях убедена, че е грешния ключ. И точно да тръгна да го дръпна обратно да го извадя. И то се дръпна, се отвори катинара. Доказах пред себе си, че съм в добра спортна форма. Взех си дозата адреналин. Чувствам се по-уверено определено. Просто беше купон самото участие. Ти се метна на нашата мрежа от 40 метра височина. Вярно, не се хвана, но въпреки всичко продължи. Вчера изяде нашите малки, сладки, почти живи пиленца, а днес се справи по един изключителен начин с нашия метален блок. Ти си победителка и очевидно не знаеш какво е страх.